Дъг Джонс стана първият демократ от 25 години насам, който печели място в Сената на частичните избори, които се проведоха след като републиканецът Джеф Сешънс стана главен прокурор и министър на правосъдието. Джонс успя да победи в изключително консервативният и определен за крепост на републиканците щат Алабама и да стопи разликата в сенатските места до 51 на 49. Победата му изненадваща предвид подкрепата от президента Доналд Тръмп за кандидата на републиканската партия Рой Мур, чиято кампания беше помрачена от обвинения в сексуални посегателства над непълнолетни преди няколко десетилетия. След обявяването на резултата, 49,9% за Джонс срещу 48,4% за Мур, флагерът на демократите изпадна радост. Дъг Джонс подчерта, че цялата надпревара е била въпрос на чест и достоинство и допълни. Истински съм изумен от резултата. Винаги съм казвал, че вярвам в обединението на хората в Алабама. Показахме това единство не само в нашия щат, но и в цялата страна. 63-годишният демократ Дъг Джонс е бивш прокурор и адвокат, известен с участието си в процеса срещу двама членове на Куклукс Клан, които през 1963 година са бомбардирали църква в Бирмингам, убивайки 4 момичета. Доналд Тръмп поздрави Дъг Джонс за победата в Твитър, като заяви, че републиканците ще имат още един опит за това място в много скоро време. Следващите избори за Сенат са през ноември месец 2020 година.